Това е Зара. Зара, мисля, че трябва да го направим. Вече е време. Аз наистина много си падам по тебе и не издържам. Искам да го направим. Сега. Страхотно си. Целуваш се страхотно с език. Нека да продължаваме нататък. Добър съм, нали? Излезе. Страхотно си, бейби! Убийствам се! Защо не миеш малко отгоре? Направо си страхотна. Продължавай. Още малко и ще свърша. Съксвате поводяха. Най-после го направихме. Зара, обичам те. Беше страхотно.